Здравейте! Георги Георгиев, Сдружение Боец. Слушайте, гледайте, четете и споделяйте от самото начало. Ще чета и ще ви показвам документи. Унищожаване на МВР се случва в момента. Пеевски извършва погром върху ключови системи. Не говорим за преземане. МВР е превзето отдавна, говорим за унищожаване. В ход е преструктуриране на ГДНП, ГДБОП, областни дирекции и така нататък. Показваме ви заповед на Даниел Митов от 22 януари 2026 година. Ето е заповедта. Ето е заповедта с подписана Даниел Митов. По същият начин през 2024 година Калин Стоянов унищожи дирекция вътрешна сигурност в МВР, малко преди да бъде сменен, и тази структура се превърна в мутренска бригада за изпълнение на мокри поръчки срещу неудобни ченгета. С какво право това леке Даниел Митов в оставка извършва такъв погром в МВР? И защо всички мълчат? В момента преструктурирането в кавички цели точно това. Да бъдат елиминирани конкретни служители, които не се вписват в схемата. Точно това са думите, с които им се обяснява тяхното елиминиране. Не се вписваш в схемата и няма квадратче за тебе. Това означава, че съответният служител няма да бъде преназначен и ще бъде изхвърлен или принуден да напусне. Основно се унищожават секторите за борба с контрабанда и икономически престъпления. Какви схеми, бе? МВР е институция, която работи по конституция и закон, а не по схеми. Чии схеми? Какви схеми? Вече изминаха 4-6 дни от оставката на правителството на Пеевски и Борисов. Боец заявихме още на протестите през декември, че Даниел Митов трябва да бъде отстранен незабавно, ако искаме честни избори. Както и незабавно трябва да бъдат отстранени Сарафов и Кошлуков. И призовахме протестите да продължат с твърди действия пред МВР, БНТ и съдебната палата до постигане на тези цели. В отговор, организаторите на протестите забраниха да се дава думата на Боец и разпуснаха и протестите. Към момента схемите за купуване на гласове от ДПС и ГЕРБ вече са изградени. Осигурени са 500 000 гласа чрез купен и контролиран вод. Това гарантира на Пеевски и Борисов, че без тях не може да има конституционно мнозинство за избор на ВСС и след това нов главен прокурор. Редовен. Така се осигуряват продължение на контрола върху съдебната система. Сега с погрома над МВР си гарантира, че идването на служебен кабинет, който евентуално няма да е по техен контрол, няма да им освети схемите за купуване и кражба на изборите. Просто защото системите в МВР са подчинени и унищожени за институционална работа. Те са само за тяхна лична употреба. ГДНП кадруват Ивайло Крумов и Явор Ионов, завършени Москва и Ленинград. Пеевски и руската агентура превзеха и унищожават МВР в момента, днес. От днес бройте дните така. Всеки ден, в който Даниел Митов е на своя пост, добавяйте още 10 000 гласа за свинята. Ама как така? Ами ето така. Ако останат още 10 дни, добавете 100 000. Още 20 дни, още 200 000 гласа. И си задайте въпроса, защо всички мълчат по разследванията на Боец и разкриването на тези схеми и данни. И кого обслужва забавянето на процедурата по назначаване на служебен кабинет. Има и обективни причини за това. Но няма нито една причина Даниел Митов да не бъде отстранен незабавно. И мълчанието конкретно на ППДБ за това е необяснимо на фона на постоянния им рев, че искат честни избори. Как ще имате честни избори, когато свинята ви контролира МВР и в момента се реди схемите, той вече ги е наредил за купуване на изборите. Тази сутрин ми се обади Христо Присов от ГДБОП. Май този е учил в Съветския съюз, ще го проверим. Със заповед на министър Даниел Митов е сформирана комисия, която да разследва кога и как Боец и аз сме получили документите от архива на Петю Еврото с доказателствата, че Сарафов прикрива корупционните схеми на Пеевски. Талева, прокуратурата и МВР прекратиха производството по сигнала на Боец срещу Сарафов по Евротоликс, но лично с подписа на Даниел Митов. Лично! По заповед на Пеевски Митов е разпоредил Боец, аз и нашите източници да бъдем ликвидирани. Изрично Пристов ми каза, че не го интересуват съдържанието на архива на Еврото. Не ги интересуват данните за престъпленията на Пеевски и на Сарафов. Единственото, което Митов е разпоредил да се проверява от архива на Еврото, кога и как аз съм получил и Боец сме ги получили тези документи. Значи за Сарафов комисия няма. Но срещу мен и Боец комисия има. И пак всички партии мълчат за тази мерзост. Днес
Ще предоставим тези документи, цялата информация на всички партии в парламента. И отново ще поискаме незабавното отстраняване на Дани Митов и не ни интересуват техните схеми с глобки и задкулисни договорки. Гражданите искаме да защитим своя глас и няма да позволим на Пеевски и на Буда да ни откраднат изборите. Няма да позволим и да превърнат МВР в имиграционен корпус за терор и саморазправа с неудобните граждани и служители в системата. Всички данни и документи са предоставени на екипа на сайта за разследваща журналистика BIRD.BG. Боя ще запознаем и всички партньорски служби и посолства, с които сме в контакт. И ще им предоставим също данните и документите. Споделяйте и тагвайте журналисти, медии, политици. Трябва да ги принудим партиите да реагират и това ще е теста. Да видим кои наистина искат да отстранят Пеевски от властта, ако имат такива. Имаме и конкретни данни, които ще им предоставим. Как новото начало си купува изборите. Ето ви, община Разлог, в ромските махали, село Баня се активират 10-15 местни роми, които търгуват. Главна фигура в тази дейност е Катерин Генчев, община Сандански, еди кой си, община Струмяни, община Благоевград. Ето ги данните, всичко е тук. Ще го предоставим. Ще го предоставим и продължаваме тази битка. Споделяйте на Макс, тагвайте политици, тагвайте журналисти, медии и се стягайте за площадите. Битката продължава. Боят срещу мафията и бой до дупка.